Хора, здравейте! Понеже направих един клип и случи се едно нещо, един път бях направил толкова добър клип и така без да искал го изтрих и сега се наложи пак да се повторя, но аз имам една тройка, да казвам, сега направих това извън кадър. Гледайте, тук имам мец, кирка, брадва, лопата, коза с вода, 9 храна, 1 стит, 1 стак камък, 60 торца и тук виждате другите неща. Тук ми е леглото. Тук ми е леглото. Направих ръцегло и променете тук. Да направя така. Тук вече сложих вратички. Тук цест. И открих един равин, който не е дълбок. И сложих си координатите. Забравих да ги сложа. И сега се разказа. Разбира се обърках пътя. Ето тук бях открил тонове айрон. Открихме вече айрон. Ей го! Не! Чакай! Да, казвам. Аз ще умра. Като казах, колко надълбоко. Паса! И още едно нещо. Нещо, което аз направих сега първо трябва да ям. Между другото, тук може да видите 12 категории, ако сте видяли. Другото, което направих тук тайно скривалиците. Където тук ще им бъде enchanting table. И още едно нещо, забравих какво беше. Толкова много неща направих. Кое беше? Още много има се. Да, сега. Днеска ще обираме лавина. Което ще бъде доста трудно. По принцип трябва да го правим, но така изтрих клипа. Как го изтрих? Без иска го изтрих. Грешен бутон натиснах и без да иска го изтрих. Иначе вместо натиснах забавяне. Натиснах и изтрих. Как те? Раста. Който по принцип трябва да го проучва. Слагам айрон. Диаманти. Нищо не си. Колко си вземам нужно? Как ми так да спия този клип? Където изтрих оня клип, просто малко бързо да го защото това ще са дълъг, ама доста дълъг клип.
Много бързах и безтрих. И както виждате, открихме Майнкрафт. Който няма да го убега много скоро. Аз сега го убегам, ама не се знае колко време ще ми отнеме. Тук да знам те Майнкрафтове, мама, аз не виждам, сега ми се пое, не, вече мога. Сега стъпиме ето така и отровен без главата. Познам. И не знам Ама искам нещо. Тук бега. Къде съм ходил да разпаяца. Някакъв Ендърмен, където с Ендърмен. Може то крипни. Няма да толкова. Тук съм мега изморена. Забравих го направя. Пак се върнахме. И може да записате в коментарите. Нямам толкова много лайкове. Може да пишете в коментарите кое ви дразни моя глас. Нещо друго. И ако моя глас 3 години точно да ме има, което сега ще бъде малко канала, който сме правили. Вие да са. Да. Вие да са. Ако аз нещо искам да ми писате кое, защо нямам толкова много лайкове. О, един идиот! Yes, бе! Първият идиот! Може да пишете, защото бе зомби панда. Оп. Защото искам да ми казвате, ми покана кое от гласа. Аз ще спъгам ако от гласа. Ако казвате, ще видя. Как ще го обясним? Баба мия. Аз седих как се го гасим и вие се гасите. Моя аз което мисля накрая който гласува за гласът ми повече хора, които казват това гласа бе скри за това. Така сте скри. И вие се гасите. Сега вие гасате. Могат да написате, защото искам да знам кое ви дразни в моите клипове. Или ако не ви дразни нищо и просто не сте ми не писате това. Защото
Не знам просто какво ви дразни. То цесто брах ли го? Да, тук ми без диаманта. Ама насам не съм видел. Какво има тук? Ами... Тъпината. Оп. Има семена. Не е чак толкова тъпо. Така. Еми, искам да съм крипър. Мой. Нема. Само искам да покажа какви са здото. Ай, не. Много мятаме. Вау, ай. Еми... Бате! Господи ми давате сиги! Още един цест. Какъвто с Майнкрафт. Майко. Добре, така хората колко миги са. Добре. Не сега да бъдат по-миги, когато ми даде поне 8 дела. Поне. Е така. Геокраска. Нещо. Той е отдати. Няма спаване на зомбита. Redstone, окей. Просто вземем тук на Golden Stamp. Мале! Аз и да искам да мога да купя това нещо. Ето. Така. Ох, съм вил колко. Може да взема кола. Аз искам да бъда по-дълъг, ама... Ай, цяло или много сега.